коментара ви за, за този матч? Доста така от, сякаш отпуснато играха вашите футболисти. Определено, той си беше протоколен реванш. Ние си го знаехме. Така и доста футболисти не взеха участие. Все пак ти предстои доста сериозен матч в неделя. Може би самия факт, че все пак си бяхме осигурили някаква комфортна преднина в София. Така доведе, че играта ни беше по-бавна, по-лежена. Терена предразполагаше и към такъв начин на играта, като на този терен няма как да се играе бързо. Дадах възможност и на футболисти, най-вече това исках да видя в какво състояние са. Говорим за Лукаш, да видя евентуално двойките централни защитници, как се представи с Александров. Това беше основната идея и мисъл, поне в този двубой. Ясно е, че когато Левски не печели, надали сте доволни, но има ли нещо, което да, да беше полезно днес? Полезно е, че видях за себе си общо взето конфигурацията за Лудогорец като състав. Вие сте наясно вече с какъв състав ще излезе Левски? 99%. Това ще бъде един от най-важните мачове на сезона. Все пак той остава смарен. Да, всеки мач е важен, защото не мога да ги делиме. Ясно е, че Лудогорец се явява на този етап важен, тъй като е предстоящия матч, но не бих казал, че Смарек е по-малко важен. И живот и здраве следващите матчи. Всеки матч има някаква стойност и определено трябва да се представяме така добре в тези матчи. Има ли притеснение при вас с оглед на това, че испанците днес не играха, Прохаска също и играта на отбора не се получаваше? Еми то нормално е, когато трима основни футболистите изгледат от състава да имаш проблеми. Все пак ние нямаме чак толкова голямо на този етап качество от футболисти, които може да ги заместят в тия позиции. Но затова така, да кажем, те са основни футболисти и затова не ги взехме, за да не би евентуално така да имаме проблеми след това в Лудогорец. Луис Педро и днес не беше тук. Каква е неговата ситуация? Луис Педро е контузен и в София. Затова няма как да го видите. Да. Това е в рамките на между 10 и така и 14 дни ще продължи неговото лечение. Имате ли опасения, че Левски може да е във втората половина от класирането, след като свърши редовния сезон? И те много често почнаха да ми го задават този въпрос и аз за себе си почвам да си правя сметки, защо така мислят журналистите. Защо може да сме във втората шестица? Аз по принцип казах, че няма... То в живота няма непредсказуеми събития, камо ли във футбола, всичко може да се случи. Но в интерес и сините въобще не ми минава през главата, че мога да не сме в първата ще. А вярвате ли, че ще бъде така честна битката до края? Тодор Батков се изрази мнение, че има притеснение относно това. Честна битка в България, аз не знам да има честна битка. Да ви кажа честно в миналото, в настоящето и сигурно в бъдещето. Винаги ще има някакви неща, които се стремат определени отбори да постигнат чрез други средства, но може би така е в цял свят, нямам представа. Ние така степен сме свикнали на тези неща, че вече ни правят впечатление.